да ви кажа неща, които знам, предполагам, че интересно за вас, но по всяко време да питате. Има ли менеджери тук? Кои са менеджери си в официята? Не, да знам колко да бъда брутален в изказа. Значи, не знам дали знаете, въпросният сър Уинстън Чърчил, като е станал по неволя шеф на въпросната армия, нали, той е бил министър-председател и като възникнал този системна война, той по неволя и трябва да стане главнокомандващ на войската. Той нищо не е разбирал, той е бил комунист. И пише в мемуарите си, че в момента, че първите няколко месеца въобще не е могъл да спи добре. Изобщо, а той е, не знам дали знаете, че той е известен, че е спал по 20 часа. Нищо, че е живял до 90 години. Много хубаво знаеш, че е живял. И въпросния сър, нали, се задал въпроса защо нещата, които през деня взимаме като решение, на другия ден е точно различна картинка и нищо не се случва от това, което се случва. И се оказва, той разбира, че въпросните генерали, които му докладват това, което той иска да чуе, нищо още с бойното поле. И тогава той отишъл и е казал, махам ги всички тия генерали, слагам 12 или 16 са били такива полковници и майори, т.е. все пак ниско ниво, и им разрешил достъп до абсолютно всички места в армията и е казал, че под риск на смъртно наказание, ако някой му каже каквато и да е дезинформация или факт, който не е на лице. И той казва, в момента, в който разбрах бруталната истина, започнах да спя. Защото виждам фактите такива каквито са, а не някаква измишльотина, която ще се умножава по друга измишльотина и нищо не се получава. Така че аз ще се опитам сега да ви кажа нещата, както ги разбирам, на менеджерски език, а не на някакъв друг език. Тъй. Иновацията като цяло е някаква много шантова дума, която е влязла в понятийния апарат, после е влязла в бизнеса и тази дума претърпява всякакви интерпретации. Дори ако отворите Wikipedia, ще видите, че вътре има и обратна иновация. Не прочетох каква е дефиницията на обратна иновация, защото шешкания от всякъде. Но въпросът е много прост. Какво е това чудо? Какво е това чудо иновацията? Първи въпрос. Първи въпрос е въобще имам ли нужда от него? Смея да твърда, че много бизнеси нямат нужда. И сега ще се опитам да ви покажа това. Например, костенурката. Сега не знам дали има нужда от тази иновация, честно казано. Значи, Айгер през 2015 година, т.е. не ми напомена година, беше награден за най-иновативно предприятие на България. И ние се гордеем с това и благодаря на колегите, които го направиха и на целия ни екип. Има няколко три важни пункта, поради които ние смятахме, че сме заслужили тази награда. Не сме се купили и проведите. Значи, първият много важен пункт, че ние за 3 години направихме 10 световни патента и имаме още 8, които да работят към нас. Значи, те са измислени от български инженери. Значи, тук колоритната част е, че са измислени от български инженери. Защото после ще видите по-нататък презентацията, нещата, които ние като менеджмент, с които се сблъскваме, са много интересни. Следващото нещо, за което ни наградиха, това е, че в общи линии това е много интересен показател. Значи добавена стойност. Замислили сте си всеки един за вашия бизнес, каква е добавената стойност. Не печалбата, каква е добавената стойност. Различните бизнеси имат различна добавена стойност. Значи, ако вземете една фирма за капачки, която купува тиникиите, тези тиники ги прави в капачки и ги продава, добавената стойност, която тя влага на нейния продукт е изключително ниска. Много предприятия има в Пловдив представени, нали, които правят подобни дейности. В този вид дейност степента на добавеност на къла не е голяма. Колкото и да не казвам, че този бизнес не е печелив, ще не го подценявам, но просто то е заложено в бизнес модела. Беше много интересно, когато бях преди няколко години на базовия лагер на Еверест, който занимавам с такива прости, беше много интересно да разбера, че прогнозата за времето, знаете ли къде се прави, което е дава там и струва от порядъка на 3000 евро се плаща, всяка експедиция плаща на седмица, за да получи прогноза.
нали, локална прогноза за времето. Не е прогноза за целия свят, не е прогноза за Европа, не е прогноза за Азия. И там какво ще случи в ония шибан район около Еверест, нали, където нещата се смерят с минути. Знаете ли къде се правеше прогнозата за времето? В Швейцария. Топло. Швейцария. Защо? Защото днешните комуникации, няма значение къде се прави, важно е къде се добавя, къде съществува това знание по света и къде това знание може да се материализира и комерциализира. И най-интересното нещо беше при нас, нали, направихме тази сметка, никога не съм си правил по този повод. Значи ние купуваме стоманата от Западна Европа, поради простата причина, че тя съставлява много малка част от нашия продукт. Тази стомана с помощта на добавената стойност се получава така, че я превръщаме в линия, която я продаваме за милиони кусове евро. Тоест добавената стойност е 100 пъти, която не е свързана с материални разходи, а е свързана с това знание, което нашите клиенти са готови да платят, което се влага вътре. И последния показател, всъщност ние, Айгер, не знам какво знаете за компанията, Айгер работи изцяло на външния пазар. Не сме участвали в никакви европейски проекти, не сме участвали в никакви европейски програми, не се занимаваме с рутини. Аз с реален пазар 25 години и в този си ред на мисли сме готови, че сме продавали над 60 държави и на 4 континента, всичките тези машини. Това и нямаме посредници. Значи, ако има човек посредник, нещата са доста по-различни. Има компании, които продават на комисионери, те ги представляват на пазара и те са никой. Нашето име за тия 25 години на пазара. Наши служители ходят, даже тук има колега от продажбите, ходят от Япония до Сиатъл, нали? И това в седмичен режим. Така че горди сме с това си постижение. Сега тук за историята на компанията няма да ви губя времето, защото не мисля, че е интересната част от факта, за което сме се събрали. Ще го разгледате, ще се бъде публикувано. Хубавите неща са, интересни неща за тази сесия е това, че освен, че продаваме на такова географско поле, което включва в себе си мултикултурални и всякакви други особености, защото може да дадете сметка да идите да продадете на в рамките на тия 10 години, последните 10 години се качихме на големите влакове на мултинационалните компании, като Philip Morris, British American, Actavis и така нататък и така нататък. Значи, да седнеш да преговаряш с фирми, които правят десетки милиарди оборот, а от друга страна продаваме на фирми, които са стартапи в Америка, в Африка, в Азия, съвсем друга култура, съвсем друг менталитет. Много е интересно, честно казвам, ужасно е интересно в тази си посока. Значи в цифри и това няма да ви го чета, ще го прочетете, в общи линии 220 човека работници и малко горе, 28 дизайнера и така нататък и така нататък. Значи много интересният момент е, че ние работим, значи някои, предполагам всички сте чували за различните бизнес модели. Значи има бизнес модел, който е инженерен по поръчка на клиента. Ние сме в този най-тежкия бизнес модел. Има други, които работят, примерно производство за склад. Примерно Липхер работи производство за склад. Произвежда ги въпросите хладилници, складира ги и чакат да го ги купят. Тези, всеки един от тези бизнес модели си има своите особености. Нашата особеност е, че нито един продукт не се повтаря никога. Степента на оверлапване, на повторяемост от порядъка на в най-добрия случай хвърляме шапка и се радваме, когато е около 60-70%. Така че нашия бизнес модел е изцяло инженерен по поръчка на клиента и то най-лошия вариант, в който ние го произвеждаме продукта, експедираме го, примерно да кажем в Япония, отиват наши хора, инсталират го там и след това му носим гаранционните и след гаранционните проблеми на този продукт. Изгаря едно инверторче, трябва да го изпратим там, да го сменят там с всичките си сложности. Доста сложен бизнес модел и затова е много важно. Така, темата, която ми беше поставена, беше пътя към знанието, пречките по пътя и как се случват нещата. Това е сега по-интересната част, нали? Нещо да питате за компанията, да ви е интересно да ви кажа. Аз малко закъснях. Крайният продукт какъв е? Крайният продукт са машини, линии, производствени линии, значи бизнес-то-бизнес ни е бизнеса, т.е. продаваме на
на крайни клиенти и да кажем една линия, която започва да произвежда специални филтри за цигари. Тя съдържа няколко машини или опаковъчни машини са 4-5 линии, 4-5 машини, които работят едновременно и произвеждат примерно опаковки за цигари или примерно имаме измервателни линии за примерно в фармацевтиката за измерване на количеството на сухо вещество в един антибиотик. Така, това са темите. Други въпроси? Така, много е важно сега да видим тази иновация, къде се намира, защото тя, освен че е модерна дума, трябва да има някакъв бизнес, трябва да има някакъв смисъл от нея. Много, много държа да сложа тук на въпросите теория на ограниченията на господин Голдрак, който за съжаление се замина човека, но това, което остави е много сериозно. Каква е целта на бизнеса? Замислили сте се. Много компании казват, целта ни е да направим много щастливи нашите потребители. Питам се тия компании, ако ми печелят пари, колко време ще бъдат на пазара. Питам се, България е много модерна, тия компании, които заработиха пари по европроекти, нали? И след това, ако те не продължат да са на реалния пазар и тия европроекти свършат, как ще правят пари в бъдеще и какво ще стане с тях? Така че въпросът е нашия, за това, за което са манели в Айгер, това, което правя, е да правя пари днес и да правя пари в бъдеще. Това е целта на бизнеса и който я подменя, си е изцяло негов проблем. Естествено, бизнес има задължителни условия, има социални аспекти, има хиляда други неща, но бизнес не може да съществува без да прави пари днес и в бъдеще. И затова това не е ясната цел. И сега тук е простичкият въпрос. Има ли смисъл и как иновацията допринася за постигането на тази цел? Здраве! Значи, първият въпрос, който е, който трябва да зададем въпросните наши собственици, т.е. тия, които идват и ни дават парите, искат ли въобще да има иновация, защото в крайна сметка от тях зависи това. Те са тези, които могат да затворят бизнеса ни, те са тези, които могат да направят така, че той да просперира и да се извадат и да дадат още пари за него. Това е ключов въпрос. Колко иновативна ще бъде една компания? Зависи от собствениците. Питайте ги тях. Вторият въпрос, който е много интересен, това е пазарът. Какъв е пазарът? Може ли някой да каже, че примерно българския пазар има нужда от иновации? Това е уникално смешно да го твърди някой, нали? Защото ако погледнем, нали, от цялата икономическа структура на пазара, ние имаме 2,5 милиона пенсионери, които съставляват почти 40% от пазара. За каква иновация става въпрос? И машините, и магазините, втора ръка, четвърта употреба и не знам си какви ще ги намерят само в България. За каква този пазар не е способен, да поеме иновацията като такава, защото тя е скъпа. Тя, както беше написано в едно много интересно списание на Harvard Business School, казва така: иновацията е отвъд границата на човешкото познание. Това е онази стъпка, която ние правим отвъд. Нашето общество не може да стане това. Няма предпоставки за това. Така че, ако пазара ви е тук и ако продуктите ви са капачки, няма как да направите иновация, насочена към продуктите ви. Може да изглежда абсурдно това цялото нещо. А нима може да направите иновация за процесите? Как ще стане това нещо? Тези процеси вече са измислени, но нашата работа като бизнес е, Айгер също не е компания, която по отношение на процесите може да бъде иновативна компания. Хора, може ли да се сравняваме с компания с 10 000 или 100 000 човека, където с operation management се занимават хора и се измислили всички тия системи по университети и така нататък? Абсурд ли да го говорим това? Нашата работа като менеджер е да намерим онези приложими и рационални бизнес модели, които да ги вземем, да ги адаптираме към българските странности, да го нарича, и да почнем да печелим пари от тях. Така че може да ви звучи много шартово, но нещата са такива. Същата работа за бизнес модел. Малко както предизвикателство може би, но мисля, че иновация може да се приложи в мисленето, да започнем от там.
защото хората, които копират и адаптират, те иновират по някакъв начин, но тези, които са тук и не са директно в производство и трябва да започнат, така се казва, по-ниско ниво, иновации в мисленето, образование, всички тези услуги, които се предлагат. Аз имам много интересен сайт, много интересен слайд, ще ви покажа просто за образованието, това е много също интересно. Но мисленето не е предмет на бизнеса, т.е. иновации в мисленето на хората, ако не няма комерциализация, съжалявам ли, тя просто ще се остане една хубава мисъл. Разбирате ли? Да. Просто това е работа на университетите. Сега почваш да ставаш инженер, нали? Първо министерство. Сега ще видите за образованието бруталните факти. Много се интересно. Много се. Аз нямам предвид университет и училище тук. Ами, това е, както искате го наречете. Така че същата работа и за бизнес модела. Доколко бизнес модела е готов да поеме тези неща. Защото, както ще видим, после иновацията е и промяна. Опс. Така. Значи, в основата на иновацията няма две мнения, седи знанието. И то не само знанието, а боравенето със знанието. Тоест, освен че трябва да ни го набутат в главата, ние трябва да извършим ние четири мисловни логически операции, които са отрицание на отрицанието, отрицание и там дезюнкции, конюнкции, учениство, училище. Така, много е времеемко. Значи знанието, първата му особеност, че е страшно времеемко. Тоест, ако искате пари днес, страхувам се, че малко ще ви е трудно, нали, да боравите с знанието. Второ, изключително скъпо е. Значи знанието е изключително скъпо. Това, че ще прочетем в интернет една книжка, ще разгледаме в YouTube едно нещо, това не е знание. Трябва някъде да го приложите, за да се превърне в опит, след това да се превърне в някаква практика, от която да почне да вадите пари. Следващото нещо, значи е много рисковано. Знанието обикновено се носи в главата на тези, които го притежават. И това е много готово, като го имаме, защото скъпо мога да го продадем. Обаче то се заминава с нас. Тоест, от бизнес гледна точка, ако го погледнем знанието, то си върви със служителя. И сега е много интересен въпрос, нали, в една такава система, в която имате 20 работника, как ще направите така, че, нали, те работниците и бюджетите за заплащане, всичките неща върват с всичко останало, те са част от цялата система. Така че нещата са много сложни. И последното нещо, което много се помибавя дали да го напише или не, знанието е власт. Какъв ни е проблема от това? Ами, замислили сте защо старите работници трудно дават на новите работници? Защото те не искат да им предадат тая власт в ръцете. И затова то става много трудно предаваемо от уста на уста, както се е правило там по времето на нашите, които са били там царе и така нататък. И затова то среща много пречки. И ето ги факторите, които страшно много влияят. Държавата. Защо знанието се формира вътре и доколко тя стимулира знанието. Пазара на фирмата, на къде е насочена. Дали е в държавата, извън държавата. Съвсем различни категории. Ако отидете на едно европейско първенство, примерно да кажем погребане, вие ще видите едно ниво на лодките, едно ниво на постиженията. Като идете тук на нашето балканско, примерно, или българско, ще видите съвсем друго. Ако идете на световното, пък трети филм. Такива са нещата. Фирмената култура е фирмената среда. Доколко, какви хора е събрала, какво ценят тези хора, какво вярват, какво са готови да дадат за знанието. Защото това е разликата между паганин и един обикновен цигулар, че един е не само че е талантлив, обаче един е си е скъсал газа да свири по 18 часа на ден, а другия свири 2 часа и иска да стане най-големият музикант. Няма как да стане. Между другото имаше една много интересна статистика в интернет, която беше свързана с това колко време на човек му е необходимо, за да направи постижение от национален мащаб. Колко време му е необходимо от континентален и колко време му е необходимо да направи от световно постижение. Значи, има ли някаква хипотеза? Имаше едно за 10 000 часа. Да. Не, на часове, да го сложим на години, че е по-лесно за смятане. Значи,
Колко часа на ден ще работиш? Няма. Значи, то за да направиш, за да направиш нещо в... Дърпам се заради проектора на Свети. Да, да. За да направиш нещо в, в днешно време, т.е. да, да направиш иновации или да направиш постижение на спорта и да минеш от най-граница, до която са стигнали хората, 7 дни в седмицата, 24 часа. Брой го така. Колко години? Що? Що ти подчиняваш, ако е спортно постижение, ти подчиняваш целия си живот. Значи ти не ядеш това, ти правиш онова, ти почиваш тогава, какво говорим? Просто не можеш да се ожениш да е от това. Да, ще се налага и върваме. Колко години смятате, че е за, за спортно постижение? Точно за това. Guess work? 100. 25. Е, 100. Това тя логизма изменява. Значи дават на 25 години. Интернет сега, съжалявам. Няма аз не споря за такива неща. Или го четеш, или го... 25 за, за 17 години го дават за, за континентален смисъл, ако искаш станеш европейски най-добър в, примерно, лингвистика. Или ако искаш да станеш най-добър в България или в Европа, айде България няма вътре. Цялата история, но да кажем, искаш да станеш национален първенец по колоездене 12 години. Така, това, тези, тези неща са много интересни, тези цифри са много интересни, защото първо показва, че ако се целиш много на високо, в живота си може да завиш най-много веднъж. Тоест, ако искаш да станеш световен шампион и го почнеш от 15 годишна възраст, макар че в днешно време вече се закъснявам и говоря за спорт, примерно ставаш най-добрия в математиката. Там някаква си. Или да станеш най-добрият цигулар. Смятай, 23 години, какво чудо трябва да бъде. Така че искам да ви кажа, че това чудо в къде се развива и колко се цени, колко е конкурентна средата е много важно нещо. И сега тук е много провокативно нещо. Къде ви казахте за образованието? Ето ви нашия най-велик български университет. Институт за национално световно стопанство. 21 000 бройлера са студентите. Бюджета, горе съм го написал, 20,3. Това като го направим в, в долари, колко е? 10. Сега да ми наполовина. Сега да почнем сравняването. Оп, грешка. Ще ви пусна сега Harvard Business School. Harvard университета има горе-долу толкова студенти. Какъв мислите, че е бюджет на Харвард? Милиард. Да, не се обажда. Не се обажда. 500 милиона. Милиард долар. Милиард долар. Който познае, ще го черпа. Не се обажда, че продавач е град. Тя е полина, не се обажда. Моля, сега ще ви падне чинето. Или мантигулата, както казват на културно. 34 милиарда. Вижте в интернет. 21 000 студенти. Някой ще каже, не е верно това. Ето сега вижте Масачузетс. И ето вижте Етиха. Що Етиха? Значи сина ми сега завърши Етихато, другия ми завърши един от другите университети. Така че мога да ви кажа за какво иде реч. Айде сега ми сравнете, кой се искаше да сравнява за иновациите. Кой искаше да говори по темата иновации? Не съм, не мразя България, казах ми бруталните факти. Говорим бруталните факти. Ето ги бруталните факти. За какво да говорим? Някой, ако иска да говори, моля, давам му дума. Добре, аз мисля. Всички има други много изявени бизнес университети и бизнес курс, които нямат чак такъв бюджет и пак генерират много качествени. Кой, например? Например, Кембридж Джадж. Сега не съм запознат, проверете в интернет колко му е бюджета. Ми, сега не съм сигурен, значи, точно няма 500 милиона. Значи, искам да ви кажа, че първо всичките европейски университети, както виждате и така, значи в Европа системата на образование, на системата на образование е малко по-различна. Значи в щатите, но това е съвсем различна тема, от първа ръка съм ги знам нещата, казах ви. Значи в щатите съм плащал, нали, по над 50 000 долара на година за семестър. И на синчето ми, американеца в стаята, го изгониха от университета, защото не можа да покри там над 2 или колко беше. Независимо, че си плащаше същата цифричка, нали, отиде
Дорен университет. Искам да... А тук на нас ще дават 20 лева за да кандидатства. Нам дали знаете. Знаем. Нали? Супер! Представете си какво чудо идва от там. Европейските университети има малко доста по-различен. Какво значи това? Това значи там приемат, примерно да кажем, от Фейто университет, приемат по... значи от примерно 1200 човека първата година за специалност, която накрая излиза 40. И още първата година заминават по 100 къмто едно е съотношението. Вярно, плащат нищо, плащат 1600. По-ефтино плащат българските университети между другото на година в Цюрих, в Германия. Е, може да го обсъдим, да си имаме. Сега да ни го интересува. Не, окей, само ви казвам да сравните за това университет до бюджета си. При бюджет. Всички положение не е сравнимо с българския бюджет. Говорим за R&D-то. Ама тя е една система, която произвежда. Значи това е система, която произвежда кадри, които ние ги взимаме, и с тия кадри ние отиваме на световния пазар да се борим и да се състезаваме. Разбирате ли, защото нашите продукти са там. Така че това са факти, за които ние трябва да си дадем сметка. Те не трябва да ни отчаяват в никакъв случай, те просто трябва да ни дадат сметка. Кажете. А извинявайте, на това е нашия университет. Тук няма аренди там. Оля? Няма информация. Това е икономически, аз там... Аз просто ми беше интересно да посоча ето тези цифри. Защото ето тези цифри, тези Харвард също икономически, извинявайте. R&D Харвард също е в тази посока. Бизнес администрация, икономика и такива и науки са вълът там. Общи науки, философии и разни други. Дори имат и медицина. Така че тук няма игра на цифрите. Той има много интересна информация, но не е в тази връзка. Аз не беше това целта на това. Исках да покажа всъщност на това състезание, на което отиваме да състезаваме. Откъде почваме? И всъщност въпросният български бизнес трябва да си дадем сметка и ние включително каква е дупката, какъв е гапа, който трябва да покрием. Това никой не е казал, че е невъзможно да се покрие, ако ние сме някакъв пример, който го покрива това нещо. Но въпросът е имате ли парите, имате ли времето и вашите собственици готови ли са за това? Те искат ли това? Или искат да направят пари днес? Ако те искат да направят пари днес, вие нищо не можете да им кажете, освен да си вземете шапката и се тръгнете. Ако ви искате да вървите в тази посока. Аз тези факти не ги казвам, за да оборвам една или друга теза. Аз опитам да ви изложа гледните точки на нещата. Всеки сам. И сега седи въпроса, при тая лоша даденост, защото тя е лоша даденост, нима не сте виждали, аз съм имал служители, които сме ги мъчили страшно много време, обаче просто не става то рупа, дето викаме ние, извинявам се за бруталния израз. И ме пита, бихте ли, пращам имейл, ме пита, бихте ли ми казали защо ме освобождавате? Защо? Той е преки има рупа, който съм освободил, не съм освободил. Аз съм човек, който ме написал писмо, на което аз трябва да говоря. В писмото, в едно изречение е такова, има 8 правописни грешки на човек, завършил висше образование. Ако си говорим на бизнес език, каква му е кривата на научваемост на този човек и коефициента на научваемост? Тоест, ако вие му дадете много нещо, което той трябва да научи, то 18 години не научи как се пише името. И, значи, към пенсия мога да чакате да се качи там на някакъв глава. Това са фактите. И сега седи въпроса, каква система ни да се задържи? Всичките тези бруталности наводят до това, каква система Файгер сме създали, каква система мисли, каква система всеки един трябва да осмисли и да адаптира, ако тя е добре за бизнеса. В общи линии, за съжаление, тази задача няма едно решение, като всички бизнес неща. И аз съм се опитал тук да събера тези най-важни неща. Тези най-важни неща, които човек трябва да вземе под внимание, ако тръгне по тая голгота. Значи едното нещо на първо място няма две мнения, съгласие на собственост. Няма вариант бизнеса да съществува. Второто нещо, което е изключително важно, това е да започнете да управлявате знанието. Какво значи това? Ами това значи България да се превърнете в един университет. Просто един университет, който не е обаче такъв, ами е само във вашата зоничка,
и да почнете от АБ-то. Да почнете от това как се работи на Excel, защото случайно те не са били на този урок или не знаят как да правят сложните там таблици и разни други неща, които за инженерството им трябват и разни такива щуроти. След което, това е много тежка история. Много тежка история. Повярвайте ми, изключително тежка история. В смисъл управлението, знаете, трябва да отидете хора да се занимават само с това ни файвер. Имаме двама тренери, които нищо друго не правят. Ама нищо, знаете ли какво? Те са, аз просто ще ви покажа, тук има мисля, че на следващия слайд имаше нещо. Имаме си, едва ли не, сега стигаме до, почнали сме от преди 3 години, с една система, която ние наричаме модерна IBM Professor. Тази система вътре сега към момента са качени на 160-70 теми курсове. Също както и в западните университети по определени теми. В тия курсове има лекции, в които служителя може да си ги чете дори по телефона, защото времето им е ценно, нали тия годинчето и времето им е ценно. Да може да си чете като седи нали, в заведението или някъде другаде. След което накрая тези курсове завършват с тестове и в зависимост от тези резултати от тези тестове влизат в определението на заплатите. Затова просто няма друг вариант, освен да ги заставите, докато захапят. Защото между другото всеки един от етапите, не знам примерно дали сте правили нещо много, но примерно карането на ски, може би повече хора да правят. Карат сме тук и затова искам да обясня. Като се качите на ски, първите 5 дена мъгът голям. Първият ски ти псуваш, иска ти се да се разкараш от себе. В момента, в който почнеш да се закрепваш, минаваш във втория етап, т.е. първите 5 дни ти се дисциплинира, заставаш, се не ти е кем, това че го правиш. Следващите на втория етап, вече почваш да учиш някой да ти казва сега това така, това така. Ти хем се мъчиш, хем се учиш. И този етап обикновено е най-дългия. И след това отива третия етап, който етапа вече никой няма нужда да ти казва. Ти почваш се кефиш и почваш да учиш нови неща. Но ето номер е да ги докараме до там. Защото ако приемам, че във всеки един човек има нещо такова добро, желание да му е интересно живота и така нататък, той трябва да го докараме. До тази точка да започне да се кефи, иначе до там е мъка голяма и за него и за вас. И с децата е така, аз видях с моите деца какво е, така че номер е да го домъкнете до там. При вас домъкването до там може да стане само чрез това управление на знанието. Защото това не са го свършили неговите родители, защото това не са го свършили средното образование, защото това не са го свършили висшето образование. Имахме много интересна случка, бяхме докарали, че можехме да се правим там за една задача. Компанията, възел, много сложен, за първ път направим дъръбър 24 и решихме да извикаме някакви консултанти от и фанахме тези, които отговарят за тези динамични механизми в Варна и в Пловдивския технически университет. И извикаме там корифеи, срещу плащане естествено. И дойде единия корифей, говори глупости от където щеш. И аз случайно влязох, когато ви слушам за какво става въпрос и там имаше за да избим на майтап, защото работа беше много на топуча, да те ждяха да го убият. И защото нищо не мога да им кажа, разбирате ли, ние сме си платили за това и така. И се оказа, че един от колегите му е бив студент. На 30 години. И аз попитам преподавателя, май така само се закачи, за да свърши историята. Питам, що не ги скъсахте поне тия вашите студенти тук, да поне да ги бяха научили тия неща. И той с цялата си е така гледа. За какво да ги късам, само да си имам главоболие? Пред всичките просто. Вика, за какво вика, само да си имам вика главоболие, да хода втори път да ги изпитвам и така нататък и така нататък. Така че просто, за съжаление, живота е така. Следващото нещо, конкурентна среда. Много е интересно това нещо. Значи, ако ви съберете състезателни коне, те ще състезават. Служете един състезателен кон от премагаря, видите какво ще стане. Той ще стане мигари. Или ще фани хъри. Да. Така че това е много важно нещо. Следващото нещо, много са важни менеджерите в целият офис. Защото те са един вид възпитатели.
Те са тези, които казват кое е добро, кое е лошо. Те са тези, които трябва да продават идеята, особено в ония трудния етап. Па как да я продадат? Късната фирма дава 10 лева повече, всички 100 лева повече и всички казват, че там е много хубаво. Нищо не се прави. По цял ден си чоплат носа. Много трудна, много трудна история. И затова всъщност менеджерите трябва да се бъдат този подпомагащ стил и да бъдат сред хората. И то да бъдат сред хората не в онзи смисъл да им държат ръцете, ами в онзи смисъл да бъдат двигателите на знанието. Те да намират в тях онова знание и онази власт и онзи пауър, че да искат да бъдат като тях, което си трудна работа. Умно кариерно развитие. Това също е много важно, човешките ресурси, менеджерите, просто как един човек ще го прикарва.